Здравейте, прекрасни хора! Радвам се, че отново сме заедно, най-после. С днешното кратко видео ще раздвижим тазобедрените стави, колената, глезените, стъпалата и ще повдигнем температурата на цялото тяло, като засилим кръвообращението и засилим потока на лимфата. Като за начало ще започнем, поставяйки стъпалата точно под тазобедрените стави и вдишайки ще протегнем ръце нагоре към небето, създавайки усещане за сила в тях и създавайки усещане за порастване в гръбначния стълб. Ще останем тук 3 пълни дълбоки вдишания и издишания. Супер бавно пускаме ръцете покрай тялото. Вече създадохме леко усещане за събуждане в цялото тяло. От тук ще отворим стъпалата малко по-широко, за да вдишаме, да протегнем отново ръце към небето и да издишаме плавно с силен корем и правилно, докато връхчетата на пръстите стигнат за него. Ще вдишаме, ще изправим гръбнака, ще погледнем напред. И с издишане ще свием лактите, за да приберем горната част на тялото надолу. Плавно ще вдишаме отново, за да изправим, да се усмихнем, да погледнем напред. Издишаме и прибираме. Вдишаме, изправяме лактите, поглеждаме напред, без да качваме челото. Издишаме и прибираме. 4. Усещаме стабилност чрез дланите или пръстите или връхчетата на пръстите, свиваме колената, насочваме опашката към земята, колената към небето, поставяме лактите пред колената и събираме длани в молитвена мудра пред сърцето. Тук ще остане 8-10 дишания и издишания. Напомням нещо, можете да вдишате винаги, т.е. трябва да дишате през носа, но можете да изберете да издишате между устните или през носа. Поставете така, както е по-приятно за вас. Оставаме още, да кажем, 6, 5, 4, дръжте рамената далеч от ушите. 3, насладете се на връзката с земята през стъпалата. 2, усмивка. 1. Оставяме дланите на земята и бавно разгъваме тялото, за да насочим опашката към небето и да допуснем върха на главата посока към земята. Тук леко ще притворим колената, ще отпуснем главата и ръцете, така че да тежат. И ще оставим горната част от тялото в ръцете на гравитация. Дишаме и издишаме. И 2 дишаме и издишаме. И последно 3 дишаме. Издишането. И вдишаме, активираме стъпалата и коремната стена. Оставяме ръцете и главата да тежат до последния момент и плавно изправяме гръбнака. Реши, целият път долу. Отпускаме рамената далеч от ушите. Събираме леко стъпалата, така че отново да застане точно под тазобедрените стави. И сега ще направим 3 пъти, като за начало по 10 кръга, плюс този. Това, което правим, вдишайки, да отворим ръдите, да протегнем ръце към небето, да погледнем небето, да вдигнем петите от земята, за да останем на пръстите и се издишаме. Пускаме ръцете напред и надолу, клякаме толкова дълбоко, колкото колената не позволяват. И двете вдишаме, изправяме долу. Издишаме. И 3. И 4. И 5. И 6. И 7. И 8. И 9.
оставите една седмица. Предполагам да започнете с 20. И да започваме. Вдишаме, изтегляме, издишаме крака. Почиваме за 1-2 дъха. Усещаме циркулацията на кръвта, процесите на детоксикация, наслаждаваме се. И последно. Дишаме, изтегляме, издишаме. 3, 4, 5, 6, 7. Предизвикваме тялото. 8, 9 и 10. Супер! Това беше за днес. Кратко, но изключително ефективно. Пожелавам ви всичко най-чудесно, много светлина и любов. Намасте!